Здравейте, драги колеги и приятели! За тези от вас, които не ме познавате, аз съм Колко от моите рибари и се намирам в риболовен магазин Band Fishing. Искам в този клип да направя едно обявление към вас, нашите почитатели и приятели, като това обявление е, че този петък в нашия магазин ще направим огромни отстъпки, като те ще бъдат от 20 до 55% на няколко хиляди артикула. Празникът е Никулден, рибарския празник, а именно 6 декември 2019 година, и каня всеки един от вас, който има възможност и желание да посети магазина, да го направи точно тогава. Ще има артикули както от 20%, така от 30%, 40%, от 55% ще има артикули, което е невероятна отстъпка. Също така ще има и една кошница с топ продукти от 2019 година, като те ще бъдат лимитирани бройки. В тази кошница ще бъдат всичките на 50%, но единствено ще бъде заредена кошницата от сутринта, като вътре ще има най-топовите продукции за 2019 година, които са на изключителни цени от 50%. Продуктите отделно ще бъдат намалени, да кажем, с 20 или 30%, но в кошницата ще има единични бройки от най-различни артикули на 50%. Също така ще може да посетите магазина точно на този ден от 9 часа, като той ще удължи работното си време с 1 час. Тоест работното време в този ден ще е 10 часа. От 9 часа сутринта до 7 часа вечерта. От 9 до 19 часа. 10 часов работен ден, в който вие ще може да посетите магазина. Заповядайте, като ще има за всеки един колега малка почерпка и, разбира се, невероятни цени. Заповядайте, ударете по един лайк на това видео, абонирайте се за канала и ще ви очаквам. Искам последно да допълня, че аз ще бъда в магазина след 1:30 или 2 часа, когато успея да дойда, до вечерта до 7. Така че ако искате да се срещнете с мен, елате след 2 часа в магазина на улица Йерусалим номер 8, град София. Втора година подред ще имаме възможността да предоставим уникални намаления на вас, нашите почитатели, от нас, риболовен магазин Band Fishing. Също така, тази година, както направихме и предходната, ще направим класация за топ 3 най-лоялни клиента за 2019 година. Миналата година те бяха определени на самия ден и бяхме пуснали снимков материал в следващите дни, а тази година, ако успея, ще направя и видео, което, ако ви бъде интересно, ще го публикувам тук в YouTube. Надявам се да имате интерес към това събитие. Ако е така, не изпускайте възможността и посетете магазина именно на тази дата. 6 декември 2019 година. Заповядайте, ще ви очакваме. До скоро!